Надежда Василева на 45 години и Мехмед Махмедов на 43 са подведени пърност за това, че в периода от 8 октомври до 14 октомври 2014 година и месец по-късно в село Габарево, община Павел Баня, на два пъти са заблудили 63 годишна жена, че ще разрешат проблемите с сина й и ще развалят направените магии на дъщеря и зети и внуците или в противен случай те ще умрат. През септември пострадалата видяла обява в вестник, в който ясновидка била пуснала реклама, че умее да разваля магии, както и да въздейства енергийно от разстояние. Тя позванила на посочения в обявата телефон и провела разговор. Надежда я убедила, че чрез прилаганите от нея методи може да разреши проблемите в семейството й. На два пъти пострадалата изпращала исканите от обвиняемите парични суми, като общият размер бил 5920 лева. Измамливите действия били осъществявани чрез обаждания на телефона на пострадалата от Надежда, която я препращала да се обажда и на Махмет. Двамата я убеждавали, че проблемите в семейството й са големи и за да ѝ се помогне следва да се предприемат нови ритуали по развалянето на магиите. В противен случай близките ще умрат, като целта им била да получат парични суми. Надеждава е осъдена на наказание 11 месеца лишаване от свобода от с 3 годишен изпитателен срок, а Махмет на 3 години лишаване от свобода от словност 5 години изпитателен срок. Присъдата подлежи на обжалване пред окръжен съд Стара Загора.